Здравейте, аз съм Никола, това е HiCom, а вие сте с епизод 2 на Игрите като професия. Това е едно седмично предаване за всички от вас, които си търсите работа или пък искате да създадете кариера в най-яката индустрия, именно гейм индустрията. До мен това е Тодор, този бог на геймдева. Здравейте, как много си? Ми е приятно пак да сме тук, идеално. Супер! Днес ще си говорим за конкретните професии, създаването на игри. И ако искате да превъртите директно на тази професия, която вас ви интересува, вижте в описанието на видеото долу директно от коя секунда започва. Също така, ако сте изпуснали първи епизод, можете да го гледате с този линк горе в дясно на екрана. Но преди да минем към конкретните професии, имаме въпрос от зрител, този един зрител, който ни е гледал от последния Супер петък интересно. До сега. И той искаше малко повече информация за мащабите на гейм индустрията и понеже аз ти го казах, това ти вече се подготвя, така че нека да разкажем на хората какъв е аджеба мащаба на гейминга сравнен с всички други ентертейнмент индустрии. Може лесно се каже, че гейм индустрията е огромна по мащаба си. Само за 2019 година в щатите игрите са генерирали приходи от 152 милиарда долара, което съпоставено с кино индустрията е почти 4 пъти повече и тя има 41 милиарда долара приходи. 3-4 пъти повече от Холивуд, от киното. Точно. Кино и до всички филми и приходи. А от музикалната индустрия 8-10 пъти по-голяма като мащаб. Музикалната индустрия 19 милиарда долара. И е много скромна. Ясно. Аз пуснах за фон Fortnite не случайно, защото предполагам, че това е, как се казва, основният виновник за всички тези приходи. Мисля, че това е една от най-успешните и, как да кажа, генериращи печалба игри. Точно така. До момента тя има близо 350 милиона регистрирани потребители, което е огромна база. Okay, това, това са месечно игра, 350 милиона деца да. Циклят вътре. Точно така. Ако сте на 15 или имате дете на 15, няма нужда да ви обясняваме какво е Fortnite. Преди да минем към професиите, за които ще разказвам в този епизод, искам да покажа и един много интересен концерт, за който Тодор ще ни разкаже малко повече. Ето го и него. Така, това е колаборацията между Travis Scott и Fortnite, която специално е реализирана, защото хората седят вкъщи покрай пандемията. Това представлява дебют на неговия нов сингъл. И в играта неговия аватар е с размерите на Годзила, която се разхожда в игралния свят. Като първото издание. Това са все едно публиката, да, хората влизат в играта и концертът се случва вътре в играта. Точно така. Точно. Ето че дойде време да си говорим за първият раздел от професия. Те са анимацията и създаването на 2D и 3D съдържание. Тодоре, започваме с 3D художниците, 2D художниците. Кои са тези хора, какви умения трябва да имат и ако някой е решил да работи в визуалната част на игрите, какво му трябва? Първото и най-важно нещо, което споменахме в миналия брой на предаването, това е креативност. За тези позиции е много важно. Второ, трябва да познаваш много добре софтуер. Кой софтуер? 3D Studio Max или Maya. Те са на Autodesk. Това са ветерани. 3D Studio Max и Maya, запомня, но това май не се учи така да влезеш и да го видиш. Не, трябва да инвестира задължително часове. Месеци, години, месеци. Месец е достатъчно, за да напредеш като на джуниор позиция. При 3D-то? Да. Я ми кажи, защото е много интересно, питаха ни тук зрители, какви са заплатите при 3D художниците и дизайните? Горе-долу, тук в България, ето някой си казва, съм работил на 3D, как пускал съм Maya от едно време. Каква заплата да очаквам? Това владея го. Отиваш къде, аз трябва да кажа, добър ден, аз съм този 3D господ. Искам по-го. На така наречените джуниор позиции, т.е. Начало, за наплизащи в професията, заплатите са между 1000 и 2000 лева, зависимост от фирмата. Това не е толкова много, чакай малко, ти си 3D бок на дизайна, ако се развиеш, до колко мога стигнеш, нетна заплата говори. Спокойно, ако достигнеш до синьор ниво, т.е. високо ниво преди лид, е между 3-4 хиляди лева заплата, може спокойно да взимаш. Грубо, да. Добре, това е интересно, при 2D? При 2D е подобна ситуацията. С заплатата? Да. Какъв софтуер трябва да владееш? Photoshop, Illustrator. Трябва да мога да рисуваш много добре с таблет, дигитално. Добре, супер, т.е. трябва ти и таблет да си чудо добре. В компанията, как почнеш работа, там има таблети. Супер, добре, разкажи ми за аниматорите, примерно.
за тези, които създават анимациите в игрите? Аниматорите в игрите, тяхната задача е много подобна на тази в киноиндустрията и в VFX ефектите. Тоест, тяхната задача е на фигурите, човешки или животински, понякога и растения, да сложат скелет, така наречен скелет, пак в специфичен софтуер, и да го раздвижат този скелет, така че да изглежда добре на екрана на човека, като играе. Окей, ти откъде би препоръчал да се тръгне? Първо да видиш анимацията, 2D или 3D, кое е най-популярното, кое е най-масовото или по-равно се търси? По-равно, може би това, което те влече. Окей, в момента тук пуснахме един господин Рафаел, се казваше, нали така? Точно. Рафаел Лакост. Какво виждаме в момента? Той е един от най-добрите 2D художници, които познавам. Не е на 1000-2000 заплата? Не. Не. Той е арт директор в Ubisoft и отговаря за Assassin's Creed бранда. Добре, де, а все пак за да го сравним, защото говорихме за заплати в България, нали 2000 за старт, 3-4 хиляди като подотруп, защото в Западна Европа или в САЩ, какви са заплатите там, за да имаме ясни? Ами, например, средната заплата за 3D артист или 2D артист е около 55 000 долара. Като джуниор позициите започват на около 35-40 хиляди долара и стигат до... Това са годишни? Да, годишни заплати, okay. До около 90 хиляди долара. Като високите позиции като арт директор достигат и по-големи суми. 150 хиляди може би на година, а може и нагоре, зависи от... Това сега е 2D, нали така? Да, то арт директор всъщност, то определя цялостния мут на играта, как ще бъде, на базата на такива концепти суми. Много добре ми звучи да стана арт директор, директно. Супер. Ти имаме арт директори. Сега нещо. Позицията е много подобна на арт директора в рекламните агенции или в дизайна на медии. Окей. И сега дойде време да ви разкажем за създаването на геймплея или по-специално за професиите програмист и гейм дизайнер. Вече сме на тема създаване на геймплей и за мен е култовата и фундаменталната професия програмист. Айде, сега разбий го това програмисти, тези, които искат да стават програмисти, давай детайли. Ще се върнем малко назад от миналия епизод. Най-важното за програмиста е да има основни познания по важните езици в Game Development. Това са C++ и C#. Okay. Споделихме, че C# се изучава в училище на базата на Visual Studio, така че повечето от гимназистите по принцип би трябвало да имат основни познания. И оттам нататък те трябва да се доразвият и да изкарат необходимите сертификати. Например, Microsoft провежда такива изпити в България, взима сертификат и веднага се намираш работа в индустрията. Отиваме в Microsoft. Здравейте, аз искам сертификат. Да. Не, то е изпит сертификат. Реално ти се явяваш на изпит. Труден ли? Да. Естествено, че ще е труден. Окей, а когато станеш програмист, я кажи сега какви са там заплатите, ако решим да се пробваме. Заплатите са по-високи, отколкото в арт департамента. Нали? Да. Там рисуваш и си арт, ама... Ама да имаш по-малко. Какви са нивата? Кажи ми, примерно, ако си един опитен добър програмист в България, каква заплата би могъл да си? Поред мен стартово ще взимаш между 2-3 хиляди лева. А ако си чиф, вече... Чиф повече, да. Може би 5. 5? Да. Повече. Добре, значи ще учим програмиране. Няма да учим. А за чужбина и за щатите заплатите също са по-високи, отколкото на артистите. Окей, сега ще си говорим и за гейм дизайна, за гейм дизайнерите. Ще пусне едно видео, за да покажем какво представляват. Разкажи ми за тях. Те са също част от създаването на геймплея, гейм дизайнерите. Така, гейм дизайнерите се разделят на три основни направления. Това е гейм дизайнер, левел дизайнер и водещ дизайнер. Или дизайнер, който ръководи на нея целия процес. Добре, той е дизайнер, що не е при там 3D и 2D дизайнера, а при програмистите? Защото тяхната работа е, да го кажем, по средата. Те трябва да познават до някъде езиците за програмиране, защото скриптират събитията, които се случат на екрана. Също така трябва да имат... Скриптират? Да. Значи скриптират? Визуално програмиране. Задават примерно на човечето как да се движи, как да скочи, как да реши този пъзел. Задвижват картинките един вид за екрана. Също така трябва да имат основни познания 3D, защото нареждат света доста грубо. Това ли представлява работата в момента? Да, нещо подобно точно. Така е това света отзад се вижда на играта. То е с бели текстури, плейсхолдерно се нарича. Това е преди 3D артистите да се вземат и да го облекат с красива визия. Това е преди тях? Да. Okay. Паралелно с тях работи моят свят. Какви умения ти трябват, ако искаш да станеш гейм дизайнер?
трябва да си креативен, трябва да си поиграл малко игри, за да знаеш как да измислиш пъзелите и нещата, как работят нещата. Опита е от полза. Да. Също така трябва добре да се изразяваш писмено, защото създаваш голямо количество документация, така наречените гейм дизайн документи и левел дизайн документи. Трябва да си добре комуникативен, защото трябва да работиш с художници и стрит артисти непрекъснато. Доста основно така ми звучи. Да. В общи ли какво е възнаграждението, какво е заплащането на гейм дизайнерите? Съпоставимо е с това на програмистите. Неща. Сега минаваме към най-интересната част, поне за мен, тъй като малък съм много впечатлен от музиката и ефектите, звуковите ефекти в игрите, а именно създаване на саундтрак и саунд дизайн. Минахме през създаването на геймплея и създаването на 2D и 3D съдържанието и стигнахме до, както ви казах, страхотната част с музиката и саундтрака. Тук си говорим изцяло за аудио. Кажи ми какво е това аудиодизайнер в игра и съответно и композитор. Като диджей и начинач музикален продуцент, това ме интересува доста. Okay. Това съм позадълбал. Има две основни позиции. Едната е композитор. С композитора той създава саундтрака към играта. И саундтраците на игрите са богати, сложни, те са подобни на тези във филмите и сериалите. Доста е сходно с това да създаваш саундтрак за филм, за игра. Ако някой е работил за филми, може да играе и за видео изобщо, може да се занимава. Има много такива примери. Сега ще видим едно видео за позицията саунд дизайнер или аудио дизайнер. Тя е много подобна на гейм дизайнера и по същия начин редиш звуците и ефектите в нивото на играта. Трябва да познаваш добре енджина. Hello and welcome to my home studio. I'm Mika Tarmia and I'm composing music for Soma. Upcoming horror game developed by Frictional Games, and I want to show you some of the tools I'm using for creating the game's soundtrack. As you can see, there's a lot of synthesizers lying around here, and because the game is a science fiction game and is based in the future, that's something we want to hear in the game's music as well. I think the most interesting piece in my studio is this modular synthesizer set. In this first row, you can see some pretty much basic modules, but in the second row, I have some more interesting stuff made by Livewire Electronics, what they call alien modulators. And you can create some really crazy noises with these units. Then I have Korg MS-20, it's the new version, a bit smaller than the original one, but it has somewhat the same electronics inside it. And here's an analog synthesizer module made by Akai, and it's controlled with this woodwind controller. The fingering system in this controller is a bit similar to saxophone, and you can change between octaves with these rollers and you can do a vibrato by bending its mouthpiece. It responds very well to your breath, so you can easily control the amplitude of your sound with it. И някакъв страшно крипи патос вкарваше в това видео този юнак, но също така е хубаво да знаят всички зрители, че ако някой се занимава с създаване на музика, било то като диджей или по някакъв начин ги влече софтуера и музиката, това е тяхното място, където трябва да се пробват. Разбира се, задължително. И да стартират там. Окей, това беше за аудиото, за музиката и за саундтрака. Сега ще покрием и останалите важни професии при създаването на игри. Една изключително за мен е ключова и важна позиция е тази на продуцента. Точно така, разбира се. Разкажи малко повече за нея. Продуцентът е може би една от най-важните позиции в студиото, защото той се грижи за цялостния консистенция на продукта. Има два вида продуценти, това е вътрешен и външен продуцент. Като външен продуцент, така да се каже, той отговаря за всички проекти в студиото или на даден издател, а вътрешният продуцент той отговаря само за една игра. В случая той е хубаво да познава отделните професии, как работи програмиста, как работи артиста, художника, как работи дизайнерите, защото неговата работа е да ги координира и по този начин... Ти си менеджер. Да, менеджер. Да. Е менеджер. Грижи се за финансите на проекта, това служителите са доволни. Ако има някакви конфликти, ги потушаваш. Сега ще видим един изключително успешен продуцент, за който ти ще разкажеш след като видим това кратко видео, защото историята на тази дама е доста впечатляваща.
Може да видим едно интересна реминисценция на игрите през различните години и тяхната еволюция. Хронология. Имаше Street Fighter, имаше Mario. От 2D игрите стигаме до най-модерните игри, като Watch Dogs, например. Или Assassin's Creed. Графиката определено се е променила. Разбира се. Uncharted. Really interesting shifts have been going on. Okay, many different това е... Тази дама се нарича Джей Треймънд. Тя е една от най-известните продуценти в света на игрите. Голямата клечка. Точно така. Okay. Хубавото е, че тя като жена показва, че жените имат място в тази индустрия и те не трябва да се притесняват преди да наказат. Или си мисля, че това е един изцяло мъжки свят. Основно работят мъже, обаче отгоре продуцента, шефа е жена. Не, не е задължително. Да. Но в нейния случай се случва точно това. А с какво е известна тя, с какво е успешна? Нейната история е доста интересна, защото тя започва в Ubisoft. Тя е главен продуцент на Assassin's Creed и Watch Dogs игрите. Точно така, след това преминава към Electronic Arts и там основава студиото Motive, което работи върху Star Wars франчайза. И след това тя става шеф на стадия в Google. Вау! Не е на 2000 лева заплата. Не е на 5000 лева заплата. С много повече. Окей. Okay. Добре, ето разбрахме. Значи един ден искаме да станем като Джейд. Точно така. Големите продуценти в Google. Значи ти реално виж, минаваш през Ubisoft, минаваш през... Къде и стигаш накрая до Google? Това е ли стигаш до Google? Да. И стигаш в косаците на варата и 500 най-известни продуцента в индустрията. Сега връщаме се обратно, за да си поговорим за актьорите в създаването на игри. Разкажи малко повече за техните ангажименти, задължения. Първоначално актьорите, както в анимационните филми, са озвучавали персонажите, но непоследък те предоставят, така да се каже, много важна помощ на аниматорите, защото изпълняват роли в така наречената mock-up. Запис на анимация. Ето това, което виждаме в момента. Точно така, това е един от най-известните актьори, Трой Бейкър, а това е от аудиозаписите и мокап записите от Uncharted, а не от The Last of Us. И общо взето напоследък техните заплати догонват тези на колегите им от Холивуд. Окей, okay. Всички актьори, които в момента не сте ангажирани, но пък имате опит в актинга, ето една изцяло нова платформа, където в игрите вече не програмираме ни човечета, актьорите ги играят и после се наслагват. Нещо такова се случва. Това е тенденция от доста години. Аз мога да споделя един опит по проект, който съм работил. Имахме запис с актриса от САЩ. Okay. А ние бяхме ситуирани в България. И цялото нещо се случи много интересно, дистанционно. Те ни бяха пуснали Skype видеовръзка от студиото, което тя записваше аудиото и ние дахме на път си реалтайм от България, което беше супер готово. Така че няма никаква пречка български актьори да участват в чуждестранни продукции. Супер. Окей, okay, сега ще говорим за сценаристите, да. Следващата част от професиите. Разкажи какво правите и как се случват да се интегрират в целия процес. Сценаристите са много, много важна част от гейм индустрията, особено в AAA и всякакви други story-based игри. AAA са най-големите, да, най-популярните игри. Като Uncharted, Assassin's Creed. Тяхната задача е да напишат сценария на играта, което е доста обемна работа. Също така се грижат за всички диалози в играта. И също така подготвят техническа и всякаква друга документация около играта. Окей, има ли пазар за сценаристи в България? Има. Супер! Повечето студия български имат сценаристи, с които работят. Може един ден да кажеш, ето аз написах тази история, аз създавах тази игра. А колко добре платени са? Добре платени са. Така ли? Да, може би по-добре платени са от художниците и от дизайнерите. Така, минаваме към гейм тестерите, да, така наречените тестери. Кажи ми, те с какво се занимават? Ролята на тестерите също е много важна в студиото. Те се занимават с тестване и игране на софтуера, игрите, и се търсят всякакви грешки и бъгове в кода. И задават задачи към дизайнерите, програмистите да ги отстранят. Работата ти е да играеш на игри? Да, по цял ден играеш игра. Това ли е цялото нещо? Да. Плащат ти, за да играеш играта? Точно така. И да откриеш бъгове. В България има вече доста големи центрове за тестване на игри. Дори сега имат много подразделения от миналата година тук.
Ти ли ми разказа тази история в Япония, как имаше тестери, които там някакви хора за заданието на игрите? Какво беше там интересното, че покрай някоя игра бяха, работеха много часове или как? Да. Става дума за Гран Туризмо. За Гран Туризмо, да, рейсинг симулатора, да. Okay. И понеже те са японци и са роботи до някъде, общо взето са спали в студиото, упъвали си легла под бюрата, спали си там, събуждат се, хапват на крак чакай, и продължават да работят. Не се прибират вкъщи? Не. Живеят в офиса си, т.е. къде спат? Под бюрото. Под бюрото? Да, или на стола, на който работят. При разработката на първото Гран Туризмо, което продължива 5 години, и те общо има интервюта с хора, които не са разбирали сезоните навън как се сменят, защото са седели и са работили непрекъснато. Ние сме изостанали много. Хората на изток в случая, не на запад, вече живее под бюрото, работи на бюрото, а къде се храни? Еми, сигурно на бюрото, докато си работи. Вкъщи, да. Добре, този човек сега тук си живее, тук си работи. Креатив директор на играта, който си е легнал и си на два стола. Спи, да. И си на работното място, да. Ето тук раницата. Има на къде да се развиваме. А тук служител на компанията се е подготвил. На походното легло, по-ходното легло долу, бюрото. Под бюрото си спи. Да. Спалния чувал. Да. Окей, това е малко прекалено, поне според мене, но предполагам, че някакси на изток тези неща в Япония и в Китай. Там е нормално. Все пак служителите не могат да се тръгнат преди шефа на компанията си. Ако шефа спи, всички спът. Да. Стигаме до маркетинга. Една много интересна професия, за която още в първи епизод разказахме няколко думи. Маркетинга на игрите. В този случай маркетинга на игрите. С какво е характерен и специфичен той? То е много важна част и неразделена от индустрията. Може би е наравно с разработката на играта. Като маркетинга и пиара на една игра, в модерните игри бюджетът е горе-долу колкото за разработката на играта, което означава едно AAA заглавие от сорта на Call of Duty. Ако разработката му струва 100 милиона евро, бюджетът за маркетинг и PR също е 100 милиона евро. Като те имат и задачи по време на и преди дева, правят проучвания, за да видят нагласа на играчите и какво търсят те, за да бъде имплементирано в играта. В България има ли маркетинг, търсене на маркетинг хора? Предполагам, в големите студия имат отдели маркетинг. Това е доста сходно с това да правиш маркетинг на различни други продукти, т.е. хора, които са учили маркетинг или са завършили в университета, могат спокойно да се включат в маркетинга на... Окей, може би не на Call of Duty, защото това е може би една от малкото игри, които не са правени в България или... Защо да не стигнат до там по принцип, ако искат да се развиват в кариера? Абсолютно. Още една важна професия, това е сапорта. Тук знаем, че има много големи компании в България, които набират непрекъснато сапорт. Там били казал няколко думи за тази професия, защото поне по мои впечатления ми се струва доста лесно да стартираш и да започнеш, така ли? Да, лесно според мен. Сапорта също има много важна позиция, защото осигурява връзката между крайния клиент и компанията. Тоест чрез различни разговори през чат, имейл или телефон, те реагират на сигнали от клиентите и подпомагат развитието на продукта. Например, наскоро преди 2 седмици имаше сериозно хакване на Nintendo системата. На един мой познат бяха отмъкнати сериозна сума пари. При което след разговор и комуникация с сапорта на Nintendo, парите му бяха възстановени. Така че това е една много важна и неразделна част от гейм индустрията. Абсолютно, а и заплатите предполагам, че не са лоши. Съпоставими с заплатите в другите. В общи линии, сега обобщайки всички тези професии и в геймплея, и в 3D-то, много, всяка една професия изглежда добре платена. Т.е. ти няма шанс да стартираш в гейминг индустрията и да си кажеш, това ли е, нали? Някакси сравнено с стандарти, особено сега, тези в общи линии месеци през тази година, когато нали, има всички измерения на икономическа криза, шансът ти да стартираш така кариера с едни добри пари е много голям. Разбира се. Това беше втори епизод на Игрите като професия, в който разгледахме най-основните роли при създаването на игри. Ако имате някакви въпроси към мен или към Тодор най-вече, защото той е експерта,
Пишете коментари под това видео, ако искате да видите нещо интересно, допълнително, което ви е важно да знаете също. Изпълняваме милион и едно желания. Абонирайте се за канала, защото следващия петък ще дойде трети епизод, когато ще си говорим за хардуер, за джаджи, за това какво ви трябва за започнете работа. Видеокарта ли е там, 4K ли да е, монитор ли да е, телевизор, OLED или QLED или тия нови технологии, а не като този нашия тук, където днес не проработим, от това не сте го видяли. Защо подявалите трябва 400 лева за механична клавиатура? Винаги съм се чудил, ще имаме гост следващия епизод, Ивайло Коралски, този симпатичен дълъг младеж, ще бъде тук да ни каже кой и защо е сложил цена 400 лева на механичните клавиатури и какво ни помагат те. Всичко хубаво, приятел уикенд, внимавайте като пресичате, до скоро. Довиждане от мен.